в всички турнири. Неизменно варненци печелят. За последен път Локомотив Пловдив победи Черно море през 2013 година на 11 ноември, тогава с единственото попадение на Аймен Белайт. Пловдивските железничари стигнаха до всичките точки в шампионатен двубой. От тогава тези съперници изиграха 7 двубоя, 6 победи и 1 равенство за Черно море. В тях става въпрос, разбира се, за мачовете между тези съперници в всички турнири. Сега обаче изглежда така, сякаш Локомотив е фаворит, с оглед на това, че в състава на пловдивчани има несравнимо повече опит, а за повечето от футболистите на Никола Спасов това ще бъде дебют в А група. Какви са изходните позиции, навлизайки в заключителния кръг от кампанията? Черно море на 8 позиция с актив от 50 точки. Разликата до 7-то място е 3. Черно море обаче е без шансове да измести Левски, тъй като сините имат предимство в преките двубои помежду им. Колкото до Локомотив Пловдив, тимът ще завърши на 10-та позиция в крайното класиране. До момента пловдивчани са с 29 точки. Имат аванс от 9 пред Марек, който е първият от двата отбора в зоната на изпадащите. Марек и Хасково през следващата кампания ще играят в второто ниво на футбола в страната ни. Симеон Райков не успя да продължи атаката. Сега обаче с топката е Карен Мадоян. Това е Дани Георгиев. Много ще се разчита на Дани Георгиев, на Симеон Райков и на Слави Сталев да поведат по-младите си съотборници. Макар че трябва да кажем, че и Слави Сталев е роден през 1994 година. За него обаче през този сезон говорим като за футболист, който много често попада поне в групата на Черно море за двубоите. Ласиман. Карагерен. Центриране на Бирсен Карагерен към Мартин Камбуров. Той опита да продължи към Йоан Ласиман. Добра работа на Дани Георгиев. Възможност за Мехди Борабия. Той обаче загуби топката. Симеон Райков забави се с подаването си към Николай Минков. Николай Минков ще води атаката на Черно море. Ради Димитров към Ласиман. Ще бъде интересно как ще бъде подредена тази тройка зад гърба на Мартин Камбуров, Йоан Ласиман. Бирсент Карагерен, който сега има шанс да открие резултата. Великолепна намеса на Георги Китанов. И разбира се, Емерик Девризе. Прекрасна изява на Георги Китанов, след като много добре Йоан Ласиман изведе Бирсент Карагерен. Игра с топката със сигурност тук Георги Китанов. Изглежда така, сякаш никога не е отсъствал от терените стражът на Черно море. Това е официалното му завръщане след изключително продължително 7-месечно лечение на контузия. Съществува вероятност той да попадне в групата и за сблъсъка с Левски. Карагерен стигна до топката. Мадоян назад към Слави Сталев. Това е Дани Георгиев. Бъдете сигурни, Дани Георгиев ще бъде футболистът, който ще играе най-често с топката в състава на Черно море. Той е човекът, който трябва да поеме отговорността в центъра на терена. Карагерен. Дублиран бе от Ради Димитров. Реши обаче да върне към Мехди Борабия. Георги Вълчев. Александър Горанов наляво. Отново той. Борабия. Карагерен. Радослав Димитров. Вълчев. Спокойно изнасят топката гостите, не бързат. Много хубаво подаване към фланга. О, това може да бъде попадение. Дали ще бъде и откриващото в този двубой? Не. Прекрасно включване на Емерик Девризе. Този път струва ми се, че на места на Китанов можеше да бъде доста по-добра от гледна точка на това, че той може би трябваше да остане на вратата си, защото тук се озова в ничия земя и ако изстрелът на Емерик Девризе бе попаднал в очертанията на вратата, то това щеше да бъде и първото попадение в срещата. Девризе обаче не успя да намери вратата.
Много хубаво бе подаването на Ванчо Траянов към Емерик де Вризе. Емерик де Вризе, чието бъдеще в състава на Локомотив Пловдив изглежда, че е поставено под много сериозна въпросителна. Според последните информации той ще напусне отбора. И това най-вероятно ще бъде и последният двубой на Емерик де Вризе с фланелката на Локомотив Пловдив. Много са спекулациите относно бъдещето на футболистите в състава на Локомотив. Знаете за огромните кадрови, всъщност финансови по-скоро проблеми, които има в лагера на пловдивчани. Йоано Асиман и Мехди Борабия също все още не са решили какво ще правят след края на настоящата кампания. От ръководството на Локомотив обаче се надяват, ако намерят спонсор и намерят необходимите пари, да успеят да задържат двамата. Йоано Асиман тъкмо сега пробива от дясно. Вече е в наказателното поле. Изстрел след това на Мехди Борабия, който бе блокиран. Вълчев. Ванчо Траянов. Доста комфортно се чувства Локомотив в половината на Черно море. Отново Георги Вълчев към Ради Димитров. Симеон Райков бе срещу него. Симеон Райков, който се възстановяваше от фрактура в областта на ръката. Той щупи пръстите си. Сега обаче ще натрупа важни игрови минути преди финала срещу Левски. Очаква се той да бъде в групата за този двубой. Все още не е ясно дали ще попадне в стартовия състав заради отличната форма, която в негово отсъствие демонстрира Иван Коконов. Ради Димитров. Центриране в наказателното поле. Китанов улавя без проблеми. Симеон Райков е търсен от Слави Сталев. По-добра позиция обаче бе заел Георги Вълчев и не позволи на Симеон Райков да стигне до топката. На гърба на две последователни победи навлиза Черно море в тази среща. Те обаче дойдоха при визити на тима. Първо срещу Хасково с 3-1, а след това Черно море надделя и в столицата, в квартал Овча купол срещу Славия с същия резултат. Подаване към Карагерен. Великолепна намеса на Слави Сталев. Един от младите и изключително талантливи защитници в състава на Черно море. Йоано Асиман. Отлично блокиран от Александър Йовчев. Александър Йовчев, роден през 1996 година. Много голяма част от тези млади футболисти, които сега виждаме на терена за Черно море, имат двубой за юношеския национален отбор на България. Повечето от тях обаче вече са във възраст, в която ще трябва да се борят за място при младежите. Иначе с мачове до 19 години в представителния тим на страната ни са и Александър Йовчев, и Мартин Костадинов, Илян Неделчев също, Карен Мадоян. А тук много бе близо тимът на Локомотив Пловдив да поведе в резултата. Слави Сталев обаче с великолепна намеса току пред гол линията. Централният бранител на Черно море изчисти топката. Много близо бе Мартин Камбуров до това да направи дистанцията между себе си и Антонио Аниете от две попадения.
По-настоящем Мартин Камбуров има 13 попадения в А група. Зад него е Антонио Аниете, нападателят на Левски, който има 12 гола в сметката си. Това е и може би най-сериозната интрига, която крие този сблъсък. Дали Мартин Камбуров ще се възползва срещу доста отслабения тим на Черно море, за да направи така, че в още един сезон да завърши на върха в голмайсторската листа в А група. Много добре Христо Стамов се справи с Александър Попов. Александър Попов и той все още в тинейджърска възраст, на 19-те, вътрешният полузащитник на Черно море. И той част от юношеския национален отбор на България, или поне до съвсем скоро бе. Георги Вълчев, Ради Димитров, Борабия, Ванчо Траянов, Йоан Ласиман, отново Ванчо Траянов, подаване наляво, където се бе включил Христо Стамов, Борабия, Мартин Камбуров. Лошо първо докосване от Мартин Камбуров и още веднъж Слави Сталев се справи с централния нападател на Локомотив Пловдив. Много хубава атака, обаче сега на Черно море, изстрел и спасяване на Александър Витанов. Първият случай, в който стражът на Локомотив Пловдив трябваше да се намесва. Веднага обаче Бирсент Карагерен подхваща нова, доста обещаваща атака за Локомотив Пловдив. Отново Карагерен. Александър Йовчев не позволи на Бирсент Карагерен да премине зад гърба му. Йовчев към Райков. Загуби Симеон Райков срещу Ванчо Траянов. На 36 вече Ванчо Траянов, но все още неизменна част от халфовата линия на Локомотив Пловдив. Когато за последен път тези съперници се срещнаха в шампионатен двубой един срещу друг, Черно море спечели в Пловдив с 1-0 с единственото попадение на Иван Коконов, дошло в 68-та минута. Тогава Коконов великолепно се измъкна зад гърба на пловдивската защита и в средата на второто полувреме донесе всичките точки за Черно море. Траянов. Стамов върна назад. Александър Горанов към Георги Вълчев. И още веднъж великолепна намеса на Слави Сталев. Йоан Ласиман. Ради Димитров. Оцели Бирсент Карагерен, вместо да прати топката към Мартин Камбуров. Това бе, което опита Йоан Ласиман. Още веднъж чудесният изстрел на Илян Неделчев. В последния двубой помежду им тук на този стадион в първенството, обаче, защото ви разказах за убедителния успех за купата за Черно море с 5-1, а в първенството варненци спечелиха с 3-0 на Тича срещу Локомотив Пловдив. Още едно доказателство за много по-доброто моментно състояние, в което се намират домакините. Опасна игра на Александър Йовчев. Вдигна високо крака си срещу Георги Вълчев.
Бе предупреден след това от Ангел Баялцалиев. Симеон Райков кара 2 гола, Георги Божилов един при този успех, за който ви споменах, с 3-0 за първенство. Борабия. Вълчев. Карагерен. Отново Мехди Борабия. Доста по-спокойни са гостите при разиграванията с Мехди Борабия в стартовия състав. Футболист, който не блести с нещо специално. Много изчистена обаче играта на Мехди Борабия. Подаване тъкмо към него в наказателното поле. Топката му бе избита от Дани Георгиев. Много бързо обаче след това гостите си я върнаха. Емерик де Врий застреля. С 10 футболисти зад топката. В момента се защитават варненци. Борабия. Великолепна техника от Мехди Борабия. Опита да намери Мартин Камбуров. Ще успее ли да стигне първи до топката? Мехди Борабия не е изпреварен от Георги Китанов. Райков. Потърси с глава Николай Минков. След това Неделчев. Райков, Неделчев и Минков. Това са футболистите, които ще се грижат за попаденията в тази среща за Черно море. До момента обаче струва ми се, Николай Минков е доста изолиран на върха на атаката. Банчо Траянов. Йоан Ласиман. Подаване към Мартин Камбуров. Възможност за Камбуров и спасяване на Георги Китанов. След това миг на неразбирателство между него и Тони Стоичков като че ли. Поне че да изчисти топката Тони Стоичков. Захупия с ръцете си обаче Георги Китанов. Може да се стигне тук до контузия за вратаря на Черно море. Стоичков играе с глава. Тони Стоичков е юноша на ЦСКА. Само в рамките на последните 5 двубоя между Черно море и Локомотив Пловдив, феновете станаха свидетели на 17 попадения, средно по повече от 3 на матч. Надяваме се поне на толкова и в тази среща. Георги Вълчев. Борабия. Карагерен. Мехди Борабия още веднъж много интелигентно се измъкна от двама футболисти. Топката стига надясно до Бирсен Карагерен. Има нарушение тук на Александър Йовчев срещу родения в Асеновград Бирсен Карагерен. Ето ви още малко интересна статистика. Единственият, отбор, който не съумя да се разпише в последния шампионатен кръг, бе именно този на Локомотив Пловдив, който загуби от Левски с 0-1. Всеки един от останалите 11 отбора в А група порази противниковата врата. Жълт картон за Александър Йовчев за това, което направи срещу Бирсен Карагерен. Петима футболисти на Локомотив Пловдив в наказателното поле. Още трима в близост до вратата на Черно море, на границата на пеналтерията. Не бе достатъчно добро това центриране обаче. Ради Димитров върна назад. След това Борабия отново за Ради Димитров. Емерик де Вризе. Влиза навътре Емерик де Вризе. Симеон Райков го преследва. Много бърз е Бирсен Карагерен и той обаче не успя да стигне до топката.
че ли в последния момент Тони Стоичков видя всъщност, че вратаря ще улови топката и избегна контакта между двамата. Няма нарушение тук на Карен Мадоян срещу Мехди Борабия. Йовчев. Ето го Никола Спасов. Слави Сталев днес получи в опита си да намери Симеон Райков. И щабът на гостите Петър Пашев и до него Христо Колев, бащата. Александър Горанов наляво към Христо Стамов. Загубиха гостите. Това е Мартин Костадинов. Той спечели странично хвърляне в полза на своя отбор. Дани Георгиев. Сталев. Йовчев. Връща назад към колегата си в защитата Слави Сталев. Дани Георгиев. Топката стигна чак до Георги Китанов. И отново Слави Сталев. Дани Георгиев. Остават и Мартин Камбуров и Йоан Ласиман в противниковата половина, дори когато Черно море подхваща атаките си. Макар и двамата да не са достатъчно дейни в пресата и да не спомагат за това играта на Черно море да бъде разрушена още в зародиша на атаките на варненци. Георги Вълчев. Дълго подаване към Бирсент Карагерен. Той обаче като че още в мига на тръгването към топката знаеше, че се намира в неигрова ситуация. Бе отсъдена засада. Александър Йовчев. Не е най-подходящото разположение това на камерата, но струва ми се, че преценката на асистент рефера тук бе правилна, тъй като коментаторската кабина се намира точно на линията на централната зона от терена. Карагерен. Спрян от Александър Попов. Дани Георгиев. Нарушение на Мехди Борабия срещу Дани Георгиев. Много интересна ще бъде тази битка. По-силен физически е Мехди Борабия. С изключителна непримиримост обаче се отличава Дани Георгиев. Мартин Костадинов към Попов. И отново Дани Георгиев. Подаване на дясно. Игра с глава на Илиян Неделчев, струва ми се. По никакъв начин обаче дясното крило на Черно море не се умя да застраши Александър Витанов. Ради Димитров, Вълчев, Борабия. Карагерен. Тъчът ще бъде в полза на гостите. Две победи за Локомотив Пловдив в последните 3 двубоя в А група и двата успеха обаче срещу изпадналите Хасково и Марек. Първо с 4-0 в Пловдив, а след това с 4-1 в Дупница, преди Локомотив да загуби от Левски с 0-1 пред собствена публика в предходния кръг. Иначе в първенството последният тим, който не победи Локомотив Пловдив и бе различен от Хасково и Марек, бе именно Черно море. Двубоят бе в Пловдив на 29 ноември. Тогава Локомотив Пловдив и Черно море завършиха наравно 1-1. Мартин Камбуров изведе пловдивчани напред в резултата и сега тъкмо той преследва топката, изпреварен обаче от Георги Китанов.
Матиас Куриор възстанови равенството 10 минути преди края в унази среща. В 94-та минута Диан Молдованов бе изгонен, получи червен картон тогава. Диан Молдованов, който е много голяма вероятността през следващия сезон да не бъде част от Локомотив Пловдив. Същата най-вероятно ще бъде съдбата и на Янко Сандански, и на Спас Делев, макар и все още да няма официално становище относно това дали Делев и Сандански са напуснали клуба. Всъщност от лагера на пловдивчани казват, че те не са. За да има дори минимална вероятност, обаче някой от тях да остане в Пловдив. Просто трябва да бъдат намерени пари. Възможност за Мартин Камбуров. Изстрелът му е блокиран. След това още един удар на Христо Стамов. Преследваше Симеон Райков, Александър Витанов. Реши да не рискува вратарят на Локомотив Пловдив и просто изрита топката напред. Тя стигна до другата врата. Китанов не успя да намери свой съотборник. Прати топката право на крака на Мехди Борабия. Мартин Камбуров. Борабия. Камбуров. В наказателното поле Мартин Камбуров обърна се и стреля. Още един блокиран шут обаче. Борабия. Ласиман. Ради Димитров. Центриране на Радослав Димитров. Изстрел и колко близо бе тук само Бирсент Карагиерен до откриването на резултата. Бе оставен абсолютно непокрит на границата на вратарското поле Бирсент Карагиерен. Много лошо пласиран бе Слави Сталев в този случай. От грешната страна на Бирсент Карагиерен бе и Тони Стоичков. Нито един от двамата не успя дори минимално да притесни Карагиерен. Ударът с глава на бързоногия футболист на Локомотив Пловдив обаче не бе точен. Георги Китанов този път буквално замръзна на мястото си. Нямаше да има какво да стори, ако топката бе пратена в очертанията на неговата врата. Мартин Камбуров. Хубаво подаване към Карагиерен. След това е изстрел на Девризе и този път резултатът е открит. Много хубав изстрел от дистанция. Емерик Девризе открива резултата. Минутата е 28, а превъзходството на Локомотив Пловдив носи и авансът на железничарите. Емерик Девризе след чудесния изстрел, който отправи. Тук от границата на наказателното поле с десния крак. Великолепно бе насочена топката, много технично. Не бе силен този удар. В същото време обаче бе изключително точен. Нов удар на Мартин Камбуров. Засада е Бирсент Карагиерен. Иначе не бе най-убедителната тази намеса, която видяхме от Георги Китанов. Никакви съмнения относно редовността на това отсъждане. Много тежък плътен удар на Мартин Камбуров. В едва 9-тия си матч в А група през този сезон и в първия си като титуляр Емерик Девризе се разписва. На 30 години е белгийският полузащитник. Дойде в Пловдив малко след началото на настоящата кампания. Бе притесняван обаче от доста сериозни здравословни проблеми. Продължителен период в лазарет изкара белгиецът. Камбуров. Карагиерен. Девризе. Всъщност това бе Мехди Борабия. Изстрел на Йоан Ласиман, рикошет
Ъглов удар в полза на Локомотив Пловдив. Пълна доминация на гостите от началото на срещата. Половин час измина от първия съдийски сигнал, а пловдивските железничари вече водят в резултата. Емерик де Вризе донесе разликата до момента с попадението си в 28-та минута. Негово дебютно за Локомотив Пловдив в А група. Всъщност не само в А група, изобщо Симеон Райков. Задържа Симеон Райков и пада от лична позиция, за да може от статично положение Симеон Райков да възстанови равенство. Георги Вълчев влезе в пререкание с Ангел Баялцелиев, който му показа жълт картон за нарушението срещу Симеон Райков. Официално предупреждение и за централния бранител на Локомотив Пловдив. Трудно можем да видим тази гледна точка, дали имаше контакт между двамата. Контакт между краката на Георги Вълчев и Симеон Райков нямаше. Струва ми се обаче, че Георги Вълчев задържа с ръка Симеон Райков. Ако приемем, че това бе обещаваща ситуация за отбелязване на гол от Черно море и има нарушение срещу Симеон Райков, то жълтият картон изглежда логичен. И тъкмо Райков е зад топката, нищо изненадващо. С поразяващ ляв крак разполага Симеон Райков. Неведнъж ни демонстрира това през настоящата кампания. Дали ще успее да го направи обаче още веднъж? 6 попадения в А група за Симеон Райков до тук. Той е в търсене на седмото си. Навлязохме в 33-та минута от началото на срещата. Изстрел на Симеон Райков. Александър Витанов успя да го парира, а въпреки напрежението, което се създаде вътре в наказателното поле, не се стигна до нов удар. И контратака на пловдивчани. Бирсет Карагерен към Ванчо Траянов, а неговият опит обаче да намери Емерик де Вризе бе неуспешен. Китанов търси надясно Илян Неделчев. Много силен бе изстрелът на Мони Райков. Предпочета Александър Витанов да не улавя топката. В последствие Карен Мадоян не успя да я оцели. Ради Димитров. Александър Йовчев. Мадоян. Минков загуби. Йоан Ласиман. Там трябва да е Емерик де Вризе. Ласиман. Мехди Борабия. Хубаво подаване. Или поне идеята бе много добра. Да бъде изведен на Йоан Ласиман. Минков сбърка с подаването към Илян Неделчев. Траянов. Ласиман. Отново Ванчо Траянов. Мехди Борабия. Бирсент Карагерен. Справи се с Йовчев и ще центрира. Далеч от топката остана Мартин Камбуров. Иначе подаването на Бирсент Карагерен бе изключително подканящо. Вътре в наказателното поле. Силно бе пратена топката там в зона, в която много трудно Георги Китанов можеше да се намеси. Там всяко докосване до топката може да доведе до попадение, независимо дали става въпрос за опит за изчистване или за игра на нападателя с нея. Изключително неприятни за вратарите с тези прострелни центрирания. Горанов наляво. Справи се Слави Сталев. Не успя обаче да комбинира с Карен Мадоян. Карагерен. Подаване за Мартин Камбуров. И още веднъж Слави Сталев прави достатъчно, за да не позволи на Мартин Камбуров да се разпише.
Видно е желанието на футболистите на Локомотив Пловдив да правят всичко по силите си, да извеждат Мартин Камбуров на стрелкови позиции, за да помогнат на капитана си да завърши на върха в голмайсторската листа. Няма нарушение тук и още един пропуск. Александър Горанов бе футболистът, който можеше да удвои преднината на Локомотив Пловдив, не успя обаче да го стори. Добре скочи Мартин Камбуров. Според мен не извърши нарушение. Нямаше и съдийски сигнал. След това обаче Горанов не успя да оцели вратата. Малко по-малко от 10 минути до края на първите 45, до края на редовното време. Локомотив Пловдив води с попадението на Емерик де Вризе. А Симеон Райков притеснява Радослав Димитров. Върна десният краен бранител на Локомотив Пловдив към своя вратар Александър Витанов. Сашо Горанов. Мехди Борабия. Доста плахи изглеждат домакините. Напълно логично. За повечето от тези момчета това е един от първите им сблъсъци с мъжкия футбол. Великолепна работа тук на Николай Минков. Комбинира надясно с Неделчев. Неделчев влезе в наказателното поле. Не успя обаче да се справи с Александър Горанов. Доста хлъзгав е терена вследствие на дъжда, който се излива в момента на стадион Тича в Варна. Времето обаче е много приятно. Ради Димитров към Карагерен. Много далеч от него остана Карен Мадоян. Добра техника на Карагерен. Изстрел, рикошет и ъглов удар. Мехди Борабия ще центрира. Той се отправя към флагчето. 38 минути изминаха без Мартин Камбуров да се умее да се разпише. Неговите попадения обаче осигуриха сигурността, осигуриха оцеляването на Локомотив Пловдив. Центриране в наказателното поле. И нов шанс за Мехди Борабия да стори същото. Реши обаче да комбинира с Емерик де Вризе. Пресиран бе де Вризе, върна към Борабия. Слави Сталев. Нарушението ще бъде в полза на Черно море. Много високо скочи Мехди Борабия. Честно казано, не съм сигурен какво грешно направи Мехди Борабия в случая. И още един фаул. Той е пак в полза на домакините. Доста опасно бе влизането на Емерик де Вризе. Дани Георгиев. Витанов надясно. Там е Мартин Костадинов. И още веднъж Тони Неделчев не успя да стигне до топката. Карагерен. Ради Димитров. Ванчо Траянов.
доста ниско е темпото на тази среща. Логично, с оглед прибраната игра на Черно море. А през този сезон много пъти се убеждавахме в това колко сериозни проблеми в офанзивен план изпитва Локомотив Пловдив. Имаше период през настоящата кампания, в който в продължение на 7 двубоя в първенството смърфовете не успяха да поразят противниковата врата. Сега обаче имаха доста шансове да го сторят. Възползваха се веднъж. Влязохме в 41-та минута. Вълчев към Ради Димитров. Смениха местата си Илян Неделчев и Симеон Райков. Сега Илян Неделчев действа по левия фланг на атаката. А Мони Райков е в дясно тъкмо. Той се озова на върха в положение на засада обаче. Изпадна офанзивния футболист на Черно море след подаването на Дани Георгиев. Ванчо Траянов. Ласиман. Изобилие от пространство пред Йоан Ласиман. Комбинира с Бирсент Карагерен. Не успя да стигне до топката, за да я поведе напред крилото на Локомотив Пловдив. А след това много добра работа на Александър Йовчев. Неделчев. Сталев. Отново Илян Неделчев. Александър Йовчев. Карен Мадоян. Мартин Костадинов. Дани Георгиев. Подаване към Илян Неделчев. Ще успее ли да стигне до топката? Той не. Осем от футболистите в стартовия състав на Черно море са под 21 годишна възраст. Ласиман. Девризе. Подаване към Камбуров. Още веднъж централният нападател на Локомотив Пловдив не стигна до топката. Около метър го раздели от нея. Хубава бе атаката. Хайде малко повече от метър. Вълчев. Борабия. Отново Георги Вълчев. Без сериозни притеснения нито за него, нито за Александър Горанов, двойката централни защитници на Локомотив Пловдив през първото полувреме. Една единствена ситуация, при която Георги Вълчев фаулира Симеон Райков и за нарушението получи жълт картон. На безпроблемен следобед се наслаждават всички от дефанзивната линия на Локомотив Пловдив до сега. Бирсент Карагерен справи се с Слави Сталев, не успя обаче да намери Емерик Девризе. Там бе и Мартин Камбуров. И като че ли капитанът на Локомотив Пловдив се ядоса на доста по-младия си съотборник за това, че не успя да му подаде. Дани Георгиев. Надясно към Мартин Костадинов. Включи се в атака Мартин Костадинов. Симеон Райков обаче задържа. Борабия. Към Камбуров. Тони Стоичков, по-добре пласиран от Мартин Камбуров. Александър Йовчев върна назад. Мартин Камбуров пък притесни Георги Китанов. Димитров. Може би Ради Димитров и Георги Вълчев са футболистите, които най-често си подадоха топката през първото полувреме. А пък Мехди Борабия бе този в състава на Локомотив Пловдив, който най-често игра с нея. Няма продължение на първото полувреме, няма нарушение и тук срещу Йоан Ласиман.
Край на първата част с попадението на Емерик Девризе в 28-та минута. Локомотив Пловдив води след края на първото по време срещу Черно море с 1-0. Очаква ни доста интересна втора част, да видим дали варненци ще успеят да отвърнат на това предизвикателство с много млад състав, коренно променен в сравнение с обичайния. И по-настоящем Черно море губи в резултата. Ще се върнем на стадион Тича след кратка пауза.